Тази година ще се потопите в подводен свят, изпълнен с магия и приключения. Невероятна история за истинско приятелство и смелост. Момче, спасено от делфин, се връща от дома, за да намери майка си. Намерих човек, който беше отгледан от морето. Невероятно приключение! Но аз също нямам опашка. Това е защото не си делфин. Знаех си. Където подводният свят... О, чакай! Ще го удариш! Мамо! Черна отвора. Това болеше. Среща едно момче. Октопод? Разбира се, аз съм октопод. Сега съм голям и силен. Знаеш, че не можем да оцелеем без въздух. Бедно дете, ти не си един от нас. Това е подводният свят. С нови приятели. Обещай ми, че ако някога я намериш, тя ще стане и моя майка. Белоснежко, ела да видиш какво намерих. Мисля, че сме в беда. Много съжалявам. Мамо! Търсене на мама. Момчето делфин. От 20 февруари само в кината. Разпространява Александра Филмс.